Аз съм Екатерина Никодинова и днес ще ви представя моето стихотворение «Ще ме потърсиш ли?». Ще ме потърсиш ли, когато дойде есента, в заспиващ свят потънал в меко издихание, щом далече розовата мощ на пролетта, подир лятото и огнената страст в изгнание. Ще ме потърсиш ли, когато зимата свисти, там, сред тихите води, ледено студени, времето замръзнало във въздуха кристално чист, в бялата безбрежна пустота, с умила мелници. Ще ме потърсиш ли, преди животът да реши, спомен жив в чуждите очи да срещна? Може би ще избледнееш хладно, като сън в зори, като пресъхнал извор, ням за жаждата ти грешна. Ще ме потърсиш ли в други хиляди жени, ако вече сърцето ми далече от тебе? Там, сред ласките безбройни, нищо не топти. Вярваш ли, че ще откриеш сам смисъла потребен? Ще ме потърсиш,